Здравейте! Прибирам се от рождения ми ден. Ето го моя прекрасен балон. Галон. Много си го харесвам от моя съпруг е. Най-красивия балон наистина. Записвам това видео с една цел. Искам да те попитам. Изглежда ли ти невъзможно това, за което си мечтаеш? Страхуваш ли се от бъдещето? На ръба ли си? Притискат ли те проблемите от живота и страха от неизвестното? Ако се питаш тези въпроси, значи гледаш правилното видео. Искам да ти кажа, че ти си посредник на Бог. Щом ти си посредник на Бог, значи ти имаш сила. Ти имаш сила, която Той ти дава и тя е свръхестествена. Искам да те насърча с една история от Словото, от Библията, която е наистина свръхестествена. В нея се говори за Мойсей и как той извел Божият народ от робство. И в 14 глава на Изход се говори за разделянето на морето и как Бог изведе неговия народ отвъд морето. И в 13 стих се пише: А Мойсей каза на народа: Не бойте се, стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас днес. Защото колкото за египтяните, които видяхте днес, няма да ги видите вече до века. Господ ще воюва за вас, а вие запазете спокойствие. Днес искам да ти дам точно 3 стъпки на вяра. 3 стъпки на вяра, които ще те накарат да спреш да мислиш за проблемите ти и да започнеш да действаш бързо и да влезеш напълно в Божията воля за твоя живот. Първата стъпка, това, което прочетохме, да се довериш на Бог. Когато си забързан, когато си в неспокойствие, когато си мислиш, че всичко допира до твоите ръце, до това какво ти ще кажеш, какво ти ще направиш, точно тогава не се получават нещата. И всъщност точно тогава нещата започват да се случват дори в хаос, в безредие. Понякога, за да вземем напълно трезво най-правилните решения в живота ни, на нас ни е нужно спокойствие и ни е нужно доверие в Бог. Това, което направи Мойсей, е точно това. Той каза на народа да имат спокойствие и да се доверят на Бог. Така че първата стъпка е да се довериш. Почваме да четем от 15 стих надолу. Тогава рече Господ на Мойсей: Защо викаш към мене? Кажи на израиляните да вървят напред, а ти вдигни жезъла си и простри ръката си над морето и го раздели. И израиляните ще преминат през морето по сухо. Тук Бог говори на Мойсей. Второто нещо, което трябва да направиш като стъпка на вяра, е да чуеш ясно какво Бог има да ти каже. Ако си пропуснал първата стъпка и си безпокоен, в главата ти са мисли на: ама как ще се справя, ама сега, ама как ще премина. Знаете ли на Мойсей колко му е било трудно? Искам да си представите ситуацията на Мойсей. Той седи пред това море. Зад него са хора, които чакат на него. Знаете ли какво е това? Хора да чакат на вас и техният живот да зависи от вас. Техният живот да зависи от вас, от вашето решение. На Мойсей не му е било в главата: о, как ще се справя, ами сега. Не, той е бил спокоен. Дори той успокоявал народа. В ситуация на проблем ти трябва да изключиш всяка една мисъл, която само ще те разфокусира, и да включиш на това да чуеш Божия глас. Тогава ангелът Божий, който вървеше пред Израилевото множество, се вдигна и дойде зад тях. Вдигна се облачният стълб отпред тях и застана зад тях. Когато чуеш Бог и му се довериш, Бог ще изпрати своята защита. Бог ще изпрати ангели да пазят дома ти. Бог ще изпрати ангели, които да те пазят навсякъде, където стъпваш, навсякъде, каквото и да правиш. Бог те пази. Но само когато си чул и само когато си спокоен. Това следва. Тъй Мойсей простря ръката си над морето и Господ направи да се оттегля морето цялата онази нощ от силен източен вятър и се пресуши морето и водите се раздвоиха. Така израиляните влязоха сред морето по сухо и водите бяха за тях преграда от дясната и от лявата им страна. Третото нещо, което Мойсей направи неговият народ, е да действат. Мойсей не само чу гласа на Бог, но той действа веднага върху това, което Бог му даде като инструкция.
Третата стъпка на вяра е да действаш. Истинската вяра е деятелна. Тя изисква подчинение на Божията воля и стъпки в неизвестното. Трябва да тръгнеш на вяра. Когато Бог спуска тази твоя мечта, това видение или този сън, който си имал, ти трябва да тръгнеш на вяра. Трябва да правиш тези малки стъпчици на вяра. Тези стъпки, които ще изиграят голяма роля в това ти да стигнеш на мястото, което Бог е предвидил да бъдеш. Накрая пише, че Бог смути враговете на Израил. В 22 стих се пише, че израиляните влязоха сред морето по сухо и водите бяха за тях преграда от дясната и от лявата страна. Какво би направил ти в тази ситуация? Дали би се зачудил, правилно ли е да слушам този Мойсей нещо, какво ми говори? Тук сега, всеки момент, тази вода може да падне и може да умрем. Не, в тази ситуация всички следваха Мойсей и действаха на вяра. Можеш ли, щом те са могли да действат на вяра в тази ситуация, как ти няма да можеш да действаш? Стига, няма нищо невъзможно. Нещата, които ни се случват в момента, дори нямат нищо общо с това. Нашата вяра в момента е стигнала някакви много ниски нива. Защо трябва да вярваме за толкова малки неща? Хора, трябва да си вдигнем вярата. Трябва да си вдигнем вярата на следващото ниво. Бог иска да си вдигнем вярата. И това е призив за теб, че ти трябва да вярваш за повече. Че Бог има повече за теб. И че тази мечта, която имаш, тя ще се случи. Тя ще бъде. Не е измислица. Виж, Бог вече ти е дал твоя жезъл, с който можеш да разделиш морето. Бог даде жезъла на Мойсей. Това беше оръжието. Това беше източникът, през който Бог раздели морето с неговата сила. И ти имаш този жезъл. Всеки един от нас има жезъл. Било то талант, било то бизнес, било то нещо, което имаш в себе си, нещо, което е на разположение, нещо, което имаш сега. Ти го имаш. И всичко това ти служи като физическо напомняне за това, че Бог е чудотворец, че Бог може да направи чудо в твоята ситуация. Защото, знаете ли, не всеки може да пее. Но защо ти да можеш да пееш? Това е физическото напомняне, че Бог е източникът на тази сила, че ти можеш да пееш. Това е дарба, която Бог дава. Тя не е така от нищото. Не, тази дарба е с причина. Тази дарба е за да я използваш. Тази дарба е за да достига хора, които имат нужда да чуят твоя глас. Искам да не забравяш, че морето не е пречка. То е възможност Бог да се покаже с неговата велика сила и всъщност Бог да се прояви като чудотворец. Искам да направя този призив за действие. Да спреш да се страхуваш. Да вземеш твоя жезъл, твоя талант, твоя бизнес, това, което имаш. Да се успокоиш. Да чуеш от Бог и да действаш. Тогава повярвай, всичко, за което си мечтал и Бог е влагал като желания в сърцето ти, ще се случат, независимо колко големи, невъзможни изглеждат те. В Марк 9 глава 23 стих се пише, че няма нищо невъзможно за онзи, който вярва. Колко е силно това? И не са просто думи. Всички неща, които се случват в Библията, не са просто така. Те са с причина, те са с цел, за да ти покажат, че всичко е възможно и че няма нещо, което Бог не може да направи. Само трябва да се довериш. Вземи твоя жезъл, твоя талант, твоя бизнес, това, което имаш и гледай какво ще се случи. Приготви се да се случат чудеса, защото Бог е с теб.